И отново да кажем добро утро на най-ранобудните от вас и онези, които сте първа пускате канал 1 и ни гледате в момента. Ще говорим за модернизацията на българската армия, за бюджета за отбрана за до година, но и за политическата ситуация у нас след местните избори. За всичко това, мой гост е Красимир Каракачанов, вице-премьер и министър на отбраната. Добро утро, добре дошли в нашото студио. Добре, заварили. Добро. Започнем наистина с бюджета, защото в различните сектори продължават дискусиите и дебатите около това с какви пари ще разполагат. Та с какви пари ще разполага отбраната за до година? Тъй като дойде време за бюджет, винаги има дебат, стигат ли парите и как точно да се разпределят. Определено мога да кажа, че трета поредна година бюджета за отбраната и въоръжените сили нараства. С колко? Това, което ако се гласува от парламента, ще бъде 2 милиарда и 41 милиона лева. Което е нарастване от сравнение с миналата година. И това нарастване се дължи не само на факта, че правителството взе решение за достигане на тези 2% от брутния вътрешен продукт, както са изискванията на НАТО, а защото наистина последните, бих казал, 30 години вече, отбраната беше нещо подценявано. Години наред се правеха само съкращения, унищожаваше се или се разпродаваше на безценица техника, разпродаваха се военни имоти и военно имущество и стигнахме до там, че помните 2008 година се взе решение да се премахне наборната военна служба и да се въведе професионална. Тогава апологетите на това да се премахне наборната военна служба, освен общите приказки за това, че било демократично да не караме хората да служат на родината си, това било демократично, извадиха аргумента, че да, ще съкратиме армията, но тя ще бъде по-малка, но по-добре въоръжена, по-модерна и по-добре заплатена. От всички тези неща, които бяха обещани, остана само първо. Армията стана по-малка. Нито по-добре въоръжена, нито по-добре заплатена, нито по-модерна. А сега тези пари, това, които ще се отделят, за какво ще отидат? Това изоставане в годините, ще ви кажа, 2010 година, с 40% е намален бюджета на отбраната. Респективно с 40% е съкратен личния състав. Това доведе до демотивация на хората да служат в армията, до демотивацията на хора, завършили военни училища, стигнали в военната кариера до чинове, капитани, майори да напуснат, защото трябва да търсят друга перспектива. Сега тези средства се отделят първо за трета поредна година, увеличаваме възнаграждението на военнослужащите с 10%. За всички ли? Или ще има диференциация според... Диференциация има, но по принцип за всички. Всички... Тоест не за всички 10%, а до 10%. За всички 10%, като вече в съответните формирования, според това кой каква длъжност изпълнява, има минимални разлики. Има разлики. Но 3 години подред се увеличава бюджета за отбрана. Защо? И това са не само трите проекта за модернизация, първият от които приключи с сключването на договора с Съединените щати за закупуване на изтребителите F-16 Блок 70. Също така се движат още два проекта за модернизация на флота, който проект е в ход. Буквално до няколко дни трябва да са готови офертите, които ще получим, макар че има желание от една от страните участнички за удължаване на срока с 30 дни, но дори да ги удължим с 30 дни, ще стане началото на декември. Другият проект за бронираната машина за пехотата също е в ход. Той е малко по-назад, може би началото на следващата година ще бъдат ясни параметрите. Идеята е действително да модернизираме нашите въоръжени сили, да могат да бъдат способни да защитават страната. Не само защото така го изисква някой в НАТО. Много хора продължават да смятат, че след като има член 5, т.е. колективна отбрана, ние може да не правиме нищо. Истината е, че българският народ го е казал просто. Който не храни своята войска, храни чужда войска. Преди да разчитаме някой друг да ни помогне, ние трябва да разчитаме на това да имаме боеспособна армия, която да защитава България, особено в тази ситуация, в която наблюдаваме вече второ десетилетие. Около нас ситуацията не се успокоява, а става все по-сложна и объркана. Така че, освен за новите проекти, освен за увеличение на заплатите, са предвидени средства за възстановяване на част от сградния фонд, който се ползва от армията. Какво означава това? И това означава помещенията, в които тези хора пребивават, работят,
полигоните, на които тренират. Да бъдат ремонтирани. Разбира се, ремонти, точно така. И също така ремонти и модернизация на съществуващата техника. Това означава. Това е бюджета. Аз бих казал, че той е малък. Но истината е, че темповете, с които сме намалявали армията, по-точно намалявали са армията, няма как да бъдат преодоляни всички тези пропуснати години за 2 или 3 години. Но посоката, в която вървим, е правилна. Модернизация, привлекателност на военната професия, ремонт и поддръжка на съществуваща техника и оборудване, за да може и хората, които служат на България, нашите мъже и жени с униформа, които пазят страната, да имат самочувствието, че служат в една модерна армия. Казахте, че с годините така, самата армия и условията, които тя е предлагала, са ставали така по-малко привлекателни за особено младите хора. А сега как ще ги привлечете? Ще преди 3 години, на заплатите едната преди 3 години, като станах министър, заплатата на един военнослужащ беше 806 лева. Вие смятате ли, че нормален човек с нормално образование, с нормални способности, ще отиде да работи за 806 лева в България 21 век. Сега нещата се променят. Вече с 30% ще се увеличат възнагражденията. Освен, разбира се, възнагражденията, ние се опитваме да направим една кампания. Вие знаете, кампанията Бъди войник, която кампания трябва да представи армията пред обществото. Това са, и това го правим само с наши собствени усилия. Без допълнителни бюджетни средства, без някаква скъпа кампания. Кампанията, в тази кампания са ангажирани Националната гвардейска част, ансамбъла и този колектив към Националната гвардейска част, оркестрите на армията, изпълнители, които са ангажирани с нашите фолклорни състави. Беше тази кампания и какъв резултат от нея тази кампания? На 36 или 37 мероприятия бяха проведени в различни градове на страната. Те представляваха, вие ги виждахте и в София, на Гергьовден, на парада, така беше и в други градове. Предимно в областни градове се правеше към момента. Това представлява един показ на военна техника. Като започнете от леко стрелково оръжие и стигнете до бронирана техника. Между другото, на някои от последните прояви на кампанията Бъди войник, като тази в Плевен или в Пловдив, използвахме и авиация, която правеше, тъй като бяха отделени достатъчно средства през последните 2 години и за ремонт на част от авиацията, авиошоу над съответния град, за да могат хората все пак да много по-пълноценно да видят поне 2 от 3 вида въоръжени сили, сухопътни войски и авиацията, тъй като примерно в един град като Плевен няма как да закараш кораб или катер, за да го покажеш на хората. Да, но това е привлекателната страна на нещата. Ами, когато ги привлечете хората и трябва да им кажете, вижте униформите, вижте помещението, ми, които трябва да живеете така, и за да служите. Ето за това казвам, че се отделят средства за подобряване на тези социално-битови условия. Също така, от тази година въведохме отново униформи и за курсантите. Защото един младеж или една девойка, които влизат в военно училище, би следвало малко от малко да им се даде възможност за повече самочувствие. Една хубава униформа, спретната, красива, която го представя пред обществото, като излезе в отпуск или излезе в града по някаква работа, това беше въведено от тази година. Отказахте ли се от наборната военна служба? Аз не съм се отказвал и никой няма да се откаже. Аз мисля, че обществото все повече узрява за това да има наборна военна служба, защото истината е, че цялата тази кампания, която беше 2008 година за премахване на наборната военна служба, беше тотална грешка. Защо? Първо, защото ти в Конституцията имаш много ясен текст. Защитата на Отечеството е чест за всеки български гражданин. Тоест, всеки български гражданин, не дай си Боже, при война, трябва да бъде мобилизиран да защитава страната си. А когато ти не си подготвил гражданите, ти всъщност ги обричаш на едно заколение. Но министър Каракачанов веднага тук казват, това също е доста скъпо начинание, ако се случи. Ами то съществуването на държавата България е скъпо начинание. Въобще съществуването на България във всички тези години, 1400 години, е изисквало разходи за армията. Да, съгласна съм, само че през всички тези години казармите бяха затворени. Сега какво ще строим, нови? Вижте, не е за пръв път. Няма нужда да строят нови. В никакъв случай няма нужда да се строят нови. Имате ли разчети за това? Това ми е въпросът. Има разчети. Вижте сега, ние сме го планирали и това е заложено в програмата за управление на правителството ГЕРБ Обединени патриоти, е въвеждане на доброволна военна служба. Тоест, на първи етап, поне аз така го разглеждам, онези млади момчета и момичета, които желаят да получат военна подготовка. В рамките на 3, 6 или 9 месеца, 3 модула по 3 месеца, могат да получат тази военна подготовка.
Това е доброволният принцип, когато, примерно, аз реша, че искам да получа тази подготовка, защото смятам, че съм длъжен да защита страната си достойно. Това е първият етап. В следващия етап аз съм убеден, че правителството, пък и парламента всъщност, тъй като това е законова промяна, а и обществото са узряли вече за преминаване към връщане на наборната военна служба. Апропо, давам пример. Една държава като Австрия, която е в центъра на Европа и граничи само с, как да кажа, айде да не употребя думата нормални съседи, но е далеч от конфликтите в Близки изток или в Черноморския регион, от една година води дебат. Те имат набор на военна служба 9 месеца. Дали да не увеличат на 12? Държави като Дания, Швеция, Норвегия, Финландия възстановиха наборната военна служба. И всичко това, което казвате, как рефлектира върху едно изказване на президента Макрон, който каза, че НАТО е в мозъчна смърт? Само да довърша, вие ме попитахте за кампанията. Кампанията беше направена не само за реклама на армията, защото когато аз станах министър, недокомплектуването, недокомплекта в българската армия беше 5600 човека. За втора поредна година, вече след тази кампания, ние имаме обратен баланс. Само ще ви дам справка за 2018 и 2019 година за първите 9 месеца. За първите 9 месеца на 2018 година са приети 325 войници. През първите 9 месеца на тази година, 2019 година, са приети 602. Миналата година завършихме с положителен баланс, т.е. за първ път миналата година, 2018, хората, които са постъпили да служат в армията, са повече от тези, които са напуснали. Тази година ефектът ще е още по-добър. Тоест, когато ти се обърнеш проблемите към обществото, то те разбира. А по отношение на господин Макрон. Господин Макрон наприказва няколко неща, като почнем от това, че предпочитал нелегалните емигранти от къде бяха там, от Кот Дивоар или къде бяха от Африка, забележете, предпочита нелегалните емигранти пред българските, украинските банди. После се извини, не бил казал банди, бил казал мрежи. Извинявайте, ама същите ли хора... грешка в превода? Не знам дали има грешка в превода, според мен има грешка в мисленето на много европейски политици. Това е грешката. Защото не можеш да разгледаш Източна Европа като втора категория граждани. Пък дори украинците, които не са членове на Европейския съюз, са нормални хора, образовани, европейци са. Не можеш ти да кажеш, че не ни искаш нас и украинците, примерно, или румънците, той или който... проблеми, нали? Така беше. Извинявайте, да беше се разходил в някой от кварталите на Париж, да види същите тези имигранти от Черна Африка, които са дошли преди десетилетия, какви гета са образували и как там няма държавна власт и няма полиция. Преди да говори за банди, мрежи и така нататък. А относно НАТО? Относно НАТО не съм съгласен, че НАТО е в мозъчна смърт. Да, ситуацията в НАТО е сложна и ясно е това нещо поради няколко причини. Първо, има определени разминавания в визията от една страна на Съединените щати, от друга страна на някои европейски държави по отношение на разходите за отбрана. И миналата година, и по-миналата година, президента Тръмп настоява страните членки на НАТО да спазват решението за достигане на 2% от брутния вътрешен продукт за модернизация на армиите. От друга страна, при някои държави като Германия са на около 1%. Франция на малко повече от 1%. Тоест тук има разминаване. От друга страна, идеята за европейска отбрана. Европейската отбрана няма как да бъде нещо отделно и самостоятелно. Поне на този етап, в обозримо бъдеще. Няма как да бъде нещо отделно от структурата на НАТО. Трето, икономическите интереси. Нека да не се лъжиме, но става малко или много за сблъсък на икономически интереси. От една страна щатите, от друга страна икономическите интереси на Франция и на Германия, или пък на Франция отделно и на Германия отделно. Всичко е въпрос на интереси. Ако някой в България продължава да смята, че структури като НАТО, Европейски съюз или ООН, или каквото и да е, международни структури, са някакви благотворителни структури, просто продължава много да се заблуждава. Винаги в историята на човечеството по-големите държави, великите държави, пък и по-малките държави защитават своите интереси. Проблема ние да не бъдем наивни и да чакаме някой друг да решава нашите проблеми, защото няма да ги реши. Практиката го показва 30 години. Едно нещо трябва да разберем, че проблемите, които ние виждаме пред нашата сигурност, проблемите, които виждаме в нашата икономика, в нашата демографска ситуация и така нататък. Няма нужда да чакаме някой да ги решава с рецепти, било от Брюксел, било от Вашингтон, било от Москва. Ако ние намерим начина сами да решаваме нашите проблеми, ние ще бъдем третирани
За съжаление, по този начин. Говорят ни за европейски ценности, говорят ми за гей бракове, джендерски конвенции, в същото време третират българите като втора категория хора. Това ли са европейските ценности? Не сме ли повярвате, че ни третират по този начин? В крайна сметка, това е доста сериозно обвинение, когато говорим за президента, да речем, вижте, на Франция. Какво значи сериозно обвинение? Да не съм го казал аз това нещо. Не, вие сега четете негови думи. А, добре, значи пак отново, ние отново сънуваме, че не сме разбрали за какво става дума. Разберете, а това означава ли, че ние нямаме проблема в имиджа ни в Европа? Разберете, проблема в имиджа имаме, но проблема в имиджа пак сме си го създали ние, чакайки някой друг да ни решава проблемите. Докато ние чакаме с отворени очи и ръкопляскаме, когато някой в Брюксел ни дърпа ушите, мониторинг ще правят. Чакай, ние сме вече колко години член на Европейския съюз. Ние няма ли да нужда да направим мониторинг в какво? В Италия, в Франция? Няма... Там вече ще има нов механизъм. Ще няма корупция, там няма проблеми с там братовчеди или баща и син са министър и депутат или назначава жена си на работа. Там няма проблеми. Проблемите са само в Източна Европа. Те са лошите, трябва да ги сочим с пръст. Не съм съгласен, просто не съм съгласен. А какво се случва на Балканите? И коментар ви по темата за така наречения малък Шенген. Темата коментирахме преди малко в нашето студио. Това е един опит на тези три балкански държави, които не получиха покана за Европейския съюз, по-скоро Албания и Македония, но от друга страна и Сърбия, да решат част от проблемите, които съществуват поради факта, че те не са част от Европейския съюз. Разбира се, тук има и много политика. Има и много други интереси. От една страна Сърбия, която малко или много все още е в изолация, през тази идея за Балкански Шенген, тя смята, че може да засили влиянието си в някои от страните на бивша Югославия, като Македония. Албания пък има друга визия за нещата в Косово. Вие виждате, че новият албански премиер, който буквално преди един месец беше избран, по време на предизборната си кампания открито говореше за създаване на една голяма албанска държава. В смисъл, голяма една албанска държава между Косово и Албания. Тя няма да е голяма, защото че е максимум 48 000 квадратни километра, по-малко от половината на България, но аз не отричам правото на албанците да имат свои национални каузи. По-скоро положителен ли знак е този съюз? И според мен това е опит да се даде знак на Европа, по-бързо да вземе решение какво ще прави с Западните Балкани. Тук позицията на България е ясна. България, не само заради европредседателството, което ние водехме миналата година, България е за интеграцията на Западните Балкани. По отношение на това, те бързо да се придвижват към структурите на НАТО и на Европейския съюз. Но това не може да става безусловно. Това не може да става на бегом, както се казва. Защото част от тези балкански държави има проблеми, които трябва да решат. Проблема между България и Македония, мисля, че няма нужда да го започваме отново. Той е ясен. Той е в опитите в Скопие, вече няколко десетилетия, да се изгражда някаква отделна идентичност, но за сметка на това да се краде от българската идентичност. Но и там се правят определени стъпки и в оставащото време стъпките, на нашия разговор... Стъпките не са достатъчни и факта, че България и Гърция бяха страните, които подготвиха ясни условия, а Франция, Холандия и Дания бяха категорично против, показва, че стъпките явно не са достатъчни. Затова не получиха все още такава дата за начало на преговорите. Ще видим дали това ще се случи и кога. Да ви върна обаче в ситуацията в България, особено след местните избори, които приключиха. Вашата оценка за тях, какви бяха тези за ВМРО? Вижте, знаете, след избори Светлов най-много се лъжи и всеки смята, че след местните избори ги е спечелил. Затова аз няма да обяснявам колко велики резултати сме постигнали, само ще сравна някои резултати с миналите местни избори и с, да речем, евроизборите. Ако на евроизборите имахме 150 000 гласа и двама евродепутати, то след местните избори, т.е. няколко месеца по-късно, този резултат като одобрение в обществото се подкрепи. Над 140 000 гласа, 240 общински съветника, 6-7 общински кмета и десетки кметове на села. Но тоест, в София доволен ли сте от това, което се постига? Вижте, като резултат, ако пак го погледнем буквално като резултат, на миналите избори в София имахме, след миналите избори имахме 3 общински съветници, сега имаме 4. Тоест има известно повишаване на подкрепата. Но ако го сравним с евроизборите, трябва да отчетеме, и аз го отчитам това като наша грешка, кампанията, която ние водихме в София, беше кампания, която не беше съобразена с кампанията на другите политически формации. Вие в София се обърна в една битка
за или против настоящия и бивш кмет Йорданка Фандъкова. В тази кампания ние решихме да бъдем толерантни, да не използваме, как да кажа, атаки срещу действащия кмет, за да не влизаме в общия хор. А сега в Столичният общински съвет опозиция или част и само, и само това да довърша, всъщност в тази ескалирала кампания, в тази ескалирала кампания на конфронтация, явно хората слушаха повече критиките, отколкото градивните предложения. Въпреки това, и въпреки че в сравнение с миналите избори ние имаме повишаване на гласовете, а в същото време по-малко хора са гласували, лично аз смятам, че в София ние можехме да направим и по-добър резултат. А по отношение на Общинския съвет в София, днес ще бъде открита първата сесия. Ние сме заявили няколко много ясни проблема в нашата не само предизборна кампания, която господин Джамбазки водеше като кандидат за кмет. Наша програма е много ясна, свързана с проблемите с сигурността на хората, с незаконното строителство, с унищожаването на парковете от гета. Тоест ще подкрепите по теми, а не така математическо като мнозинство. Ще поставим ясно тези въпроси. И ако избраният кмет на София и неговия екип смятат, че това са теми, с които ще се ангажират, ще ги подкрепяме. Ако не се ангажират с тези теми, крайните квартали, осветлението в улиците, детските градини и така нататък, ако те не се ангажират с тези теми, няма логика да ги подкрепяме. А що се отнася до управлението на страната до следващите парламентарни избори? Смятате ли, че трябва да има някакво преразглеждане на споразумението ви с ГЕРБ? Не смятам, че трябва да има преразглеждане, а може би пренареждане. Защото в програмата ни за управление сме вкарали всички проблеми, които ние смятаме за необходими. Истината е, че част от тези проблеми се бавят. И те се бавят съвсем умишлено от страна на ГЕРБ, защото виждаха, замете циганската концепция. Тупане на топката, да забравя за тази работа. Няма да забравя. А по-различна ли сега ситуацията без Атака? Темата с доброволната военна служба. Уж го има в програмата, ама чакайте сега да не е тая година. Добре, нека да е другата, ама да го направим. Темата с престъпността, с незаконното строителство. Много неща, ама демографската криза. Когато обаче, затова сме си виновни ние. Вие знаете, че още преди една година започнаха едни дразги разправи вътре в нашата малка коалиция, което доведе до нейното изчистване на един от субектите. Там. Както виждате, са спокойни. Всъщност запази се стария формат, ВМРО и НФСБ, 21 души в парламента, които, както виждате, от лятото насам работят спокойно. Тоест трябва да има малко ускоряване на онези приоритети, които бяха, как да кажа, нека ще го кажа директно, бяха умишлено слагани в ъгъла. Всички тези опити, въпреки че Конституционният съд обяви, че джендърската конвенция и Истанбулската конвенция е противоконституционна. Всичките опити да се вкарва това през разни закони. Извинявайте, но това лоби на разни, бих казал, неестествени интереси. Нека обаче да запазим последните секунди на този разговор за нещо хубаво, защото ми се иска да кажете и няколко хубави неща за паметника на 9-та пехотна плевенска дивизия, който е почти готов. Той е почти готов и буквално до няколко дни ние ще го открием в Плевен. Връщаме се пак към историята, една любима тема. Между другото, прекрасно предаване срещу на история БГ. Поздравявам. Виждаме кадри, между другото. Това е всъщност генерал Владимир Вазов, командира на 9-та плевенска дивизия. Това е една от най, как да кажа, славните български военни части по време на и Балканската, но най-вече на Първата световна война, когато генерал Вазов и войниците от 9-та плевенска дивизия на Македонския фронт, както се казва, т.е. в Македония, отдържат многократно по-големи противник, съставен от англичани, французи, сърби и гърци. Този паметник, инициативата за подобен паметник, има още веднага след Първата световна война. По едни или други причини не се случва. Има 36-та година втора инициатива. Отново започва едно събиране на пари и обществени, как да кажа, дебати. Но вече почти готов, както казахме. Най-накрая и след 9 септември забравят. Правят партизански паметници с парите събрани за генерал Вазов и за неговите войници. След 10 ноември отново има инициатива, отново нищо. И беше създаден един инициативен комитет март месец 2018 година и както виждате, с помощта на Министерството на отбраната, бих казал основно с помощта на Министерството на отбраната, този паметник в следващите няколко дни ще бъде открит. Той е един монументален паметник, бих казал, сега не го казвам с гордост. Да, виждаме, че има довършителни работи покрай него. Скоро работи, това са пет фигури. Генерал Вазов, да. Най-високо, и четири негови войници.
Искам да благодаря на кмета на Плевен, на областния управител за съдействието, което оказаха през последната година и половина. И да поканя всички граждани на Плевен и на България, които уважават войната ни слава, при откриването на паметника да дойдат. Благодаря ви, министър Каракачанов.